И здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи, това е нов канал. CSGO, едно в едно с моя приятел пак отново. И да. Извинявам се толкова, че толкова много е писвано. Просто имаме с това. Кажи здрасти. Кажи здрасти, бе! Здрасти. Асалт. Но, но, до Instagram. Не, не бе, това беше за графката, нали? Да. Брат, ти ме мъжеш, бе. Ба, собствен, бе. Вълката. До колко игра? Ага, ясно. Ага. А, не, така е маса. Нека го кръси. Чисей. Аз този клип да го качвам сега. Да бе. Ма ти... Ти си за, не, ти си за някакви спамърски оръжия, брат. Худа на две. Лут ли си? Лут ли си? Добре, аз тук в Fortnite то би се върваме. Малко мило. Какво ти сега ми трябва харесна гъз, брат? Но игра е Fortnite. Кво? Нема не, играя само снайпери. Благодаря, да. Разбирам. Абе. Ага. Супер. Но яка флашка. Ехе, супер. Аре бе, как не те целя бе, брат? Аре бе! Те как трайхардиш, майко! Не брат, аз няма то цели по смърт. Аз брат няма... Аре, яло, яло ме кил и тебе са няма смисъл, брат. Ти лут ли си? Ти брат не, не ме мишкаш, как го пръс, не знам. И все пак аз играл с... Колко аз много рядко влизам в тази игра. Ти играш цял ден. Баш, цял ден. Това ми е стария акаунт. Така да е новия. Стария акаунт имам към 150 часа. Аха, yes, не ти се радикаш. Али.
Майка. Четири на четири. Ти играеш от 4 годишни часа, аз игра от най-много 5 месец. Между другото, не знам за какво говориш. Ехе, давай, да ще ме подпалиш, къде си бе? Подпалача. Аха, ясно. Ясно, бакук. Ще пи ми главата, брат, мама ти не играеш с нашето тъпо пистолет, че умре, къде само спами. Давай. Де, що взех дигъл? Деле, брат, с твака. Твака, брат. Чекам само Америка. Глобата да дойде на Америка и стрелам. Мани, 6 на 5. Кой ли ще бие? Ще снимам два клипа. Нека да имам. Хубаво. Аре бе, брат, виж. What the fuck, бе, брат. Аз съм ти на 26 кръш, не знам за какво говориш. Ма не ми се прави, бе, брат, гледал как трайхарда на гъска пред тъпо. И ми трайхарди, брат, какво ми трайхардаш, бе, пич. И ще пуснем различен мап. Мисъл, да не е тоя. Сега на тоя клип. Не знам какво знам. Не знам какво ще пускаш, но знам, че ми той хадиш на ухо. Направо легко ще е тоя матч. Да пусна друга карта. Шест на седем. Кой ще бие? Седем на седем, значи ние, аз съм пуснал компетитив. Това ще лефнеш. Играем до 8. Дебе. Браво.